са извънземни, чак толкова са фатвини. Нека вече са извънземни. Средновековната базилика, рано византийската базилика, с пак некрополи, с гробове, етрурийски гроб, с кремация. Всъщност ние не представяме находките само от последната археологическа зона, а последните 3 години. Причина за това е, че няма смисъл всяка година така човек да вдига шум за нищо, просто чака някои от находки се нуждаят да бъдат консервирани, да бъдат направени съответните анализи и чак това, когато вече имаме повече отговори, отколкото въпроси, естествено може да ги представим пред по-широката общественост. В случая става въпрос, че ние вече имаме един незатворен комплекс, едно продължително обитаване на това място в продължение на няколко хилядолетия, става въпрос от 4 век преди новата ера до 17 век. Даже ако трябва да бъдем точни и до 20 век, защото последните поселения, ромския квартал е премахнат във връзка с честването на 1300 години в България. Така че това е едно непрекъснато обитаване, използване на това място, вероятно натоварено с съответните сакрални ценности и функции, за да бъде толкова дълго време обитавано. Ако започнем от най-долните пласти, т.е. от ранния период, това е всъщност тази урна. Това е едно тракийско погребение, един цистов гроб, т.е. гроб, който е обграден с камъни. В тази урна попаднахме съвсем случайно, всъщност без да очакваме, че там има тракийски некропол. Тракийско поселение ни е известно в научната и изобщо сред обществеността, че има тракийски пласти на царевици, на трапезица, при разкопите на църквите, манастирите, в околността на хълмовете също има пласт, но до сега не е откриван некропол, така че това е, може да се каже, първият гроб тракийски, открит в Търново. Извършен е чрез кремация, т.е. не е трупополагане, а кремиране на тялото. За съжаление, в момента не сме намерили място на кремация, т.е. място, където е извършен този обряд по изгарянето на тялото. А в урната се слагат вече тези кости, които са останали след изгарянето. Те са старателно били измити и положени в урната. Според направения антропологичен анализ, кремацията е била извършена на температура около 800-900 градуса и впоследствие костите натрошени и сложени в урната и съдържат кости от поне два индивида. Един женски, един мъжки. За съжаление, високата температура не позволява да се тръгне към ДНК анализи, така че се задоволяваме само с този частичен антропологичен анализ. Това е интересното. До нея, до тази урна, намерихме още една частично запазена цистова гробница, която е унищожена от тези по-късни вкопавания, за които със следващия етап, следващия период на обитаване на място, това е периодът на ранната Византия, от която ние имаме една голяма базилика. Ние проучваме вече четвърта година тази базилика, но новото от тази година е, че за първ път, както казах и при тракийския гроб, ние за първи път в района на Търново, от Търново, всъщност имаме и некропол от това време. Попаднахме на три гроба от рано-византийския период, които са вкопани на доста така значителна дълбочина от съвременното ниво, на 2-2,50 метра, което така хипотетично ние предполагахме наличието на такъв некропол, но не бяхме сигурни и заложихме по-дълбоки сондажи и наистина попаднахме на такъв некропол. Всъщност успяхме да открием три гроба. Единият от тях е по-интересен. При него имаме златни нишки около черепа. Благодарение на анализа, този анализ е първоначален на професор Иван Чокоев от лабораторията към Регионален исторически музей Велико Търново. Имаме първоначални данни, че става въпрос за така нареченото обточване около кърпа или плат, който е бил поставен върху главата на покойника. Става въпрос в случая за жена. Интересното при че тези нишки са изключително финни и според професор Чукоев те са една 12 от милиметъра, което дори за него като един от най-добрите специалисти в България до сега не е виждал такова толкова финни, толкова тънки нишки, които са от изключително чисто злато. Другото, което е тази тухла, наречена, тя е с надпис. Ние открихме в началото на проучванията под главата на индивид погребан в гроб номер 9. Тази тухла е интересно при нея, че е с надпис. Тя е с Евангелие на Йоан.
И това, което подчерта и професор Вачев, е, че по такъв начин се погребат изключително висши духовници. За съжаление, за този етап трудно не може да отгатнем и да предположим кой точно, дали е игумена на манастира, дали още от по-висш духовен ранг, дали е името му е започвал с Йоан, за да бъде изписан точно този стих. Това е въпрос на вече бъдещи анализи и проучвания. Това е разчитането на тази тухличка с този надпис. Нещо, което всъщност и акцентът от днешната пресконференция.